какво става, баци? Вие сега ще не. Така, трък. Тази снимка няма да я гледаме. Имаме и дефектна карта. Абе, хубаво, сега прави клип, бе, кома занимава с глупости, бе. Виж го, гледай го той, бе. Не мога да видя. Глупа работа. Е, малко стара, занимавам се с нещо важно. Се посмеят малко хората. И сега, цак. Яко.